Изкуственият интелект проникна в почти всеки аспект на обществото ни, както всички знаем, включително и в урните. С наближаването на ключовите междинни избори в Съединените щати, поток от пари вече влияе върху надпреварата. Това е фокусът на голямата ни тема, наречена изкуственият интелект, вече преоформя американската политика на всяко ниво. Един от авторите на тази история, Емили Бърнбаум, се присъединява към нас. Емили, в публикацията "Граждани, обединени, свят" казвате, че са необходими много пари. Това е първият цикъл, в който изкуственият интелект навлиза в политическата арена. Влиза в чата. Да, влиза в чата с толкова пари, колкото на криптокомпаниите от миналия цикъл. Общо компаниите с изкуствен интелект и инвеститорите в изкуствен интелект са обещали $275 милиона за междинните избори чрез Супер ПАК, подкрепен от президента на OpenAI и Марк Андресен и Бон Хоровиц. И имаме нещо като дуелиращ пак, подкрепен от Антропик. Всеки от тях се бори да подкрепи кандидати, които са благосклонни към тяхната програма за регулиране на изкуствения интелект. Това се превърна в централна тема в тази поредица междинни избори. AI regulation agenda. So this has become a central topic in these year's midterm elections. Имаме